Шърфъл, кръка вътре, 6, 7, 8. Вика нали, че дамата, ако започне да се съпротивлява с първия шърфъл, ще загуби кръга. Така че, да. Добре, продължаваме нататък. След като сме направили това нещо, правиме basic, inside и след това ще вадим ръка. Така, вадим ръка. 1, 2, 3, 4, правим от тук и към нас. Хайде дайте към огледалата, защото проверите няма да е ясно по-добре. Вадим ръката, след като сме направили inside, вадим ръката. 1, 2, 3, 4. Един шърфъл, втори шърфъл и изтегаме дамата към нас. Масово дамите правят така. Шляп! Кавалери? Не дайте да дърпате, кавалери. Не бъркайте дамата. Номер е дамата да седне, не да полегне. Първият етап е дамата да седне. Това е думите. Изглежда много зле, ако наистина седите. Ето ти столче. Буквално наистина седите и тук долу завиете така краката. За това трудно ми държите така, иначе ми не слънчеви изглед. Има двете на отбора. И двете ме видите, аз съм на пръсти. Ето тук съм на пръсти. Разбира се, не съм се отпуснала цялото движа. Тя се е подпряла просто. Само съм се подпряла, не да ме правила и докато да ми е надпреди по този начин няма поколение. Ако почна назад, не може да лансира, който да се държа, напред го влича. Така че това е позицията. Кавалери, все пак трябва да има чупка в кръка долу, за да може да седне на. Не я дърпайте към вас, така не е това тук. Значи, след това лявата ръка, придържаме с дясна, лявата ръка минава отгоре, правим head roll и след това избутваме дамата отдолу, като продължаваме движението надолу и я вдигаме върху. Разбрахте ли го?